Няма. Дошля. Върна си на входа, бе, Мило. Кука, бе. Какво имаш, Милоти? Трябва да мога да става пък да почна да чуя. Така, аз едно парче станика ще взел да я намажа. Намажете, да намажете. Кожичка. Няма ли ти да я постеля? Да я постеля? А така пеше да снимай? Да я попей малко, а? Копа, попо. Пейте. Merry Christmas! Елата у сурбака. Аз ще го взема лято тук да коси. Той виждал какво прави да търси точно с деца етят. Градка да деца са малка лап. Седи само, че къде гълъб. И сам тръгва и ти се разхвърчиш, той ти преди. Сега надя тръгне, о, така защото няма. Обувки яде ли? Значи моите да фани тук и размята ги едно. Прямо там ще остави някакво. Не, ако има хора, няма да иде. Ако остане, там ще яде.